Здравейте, приятели, във втора част. Така, продължаваме с плакатите. Аз го разтворих до тук и искам да видите какво се получи. Аз го разтворих до края. Ето вижте какво се получи, не мога да видя, защото плакатът е твърде голям. Много е готин. Хора, много е готин. Има подписите. Ето тук има подписи на Анди и Дани. И тук пише 99 дни изгубени в гората. Не мога много да ви покажа, защото е твърде голям плаката. Добре, нека го сгъдем, за да го преберем този плакат. Първо, сега нека видим и последното нещо, а именно най-важното — книгата. Нека отворим. Първо вие ще я видите, както разбира се. Барваме. Едно така не да видя. Спими си вече. Добре, приятели. Поглеждам на 3, 2, 1. Чакай, обратно. Ама много готино. Добре, вече на книгата. Приятели, 10 точки е книгата. Направо. Нека да видим първата страница. Надявам се да има подписи от тях. И да, има. Не очаквах да няма. Ето, вижте. Нека видим първата страница. Вижте, пише начало. И момченце. Не знам какво. Нека видим и последната страница. Ами тя е нормална. Нека видим пълната. Аз ще отворя някоя страница и нека видим какво ще се стане. Малюафон. И тук долу има Bear Trap. Имам да, приятели, това е, което ще ви покажа от тази книга. Вие, ако искате да се я поръчате, поръчайте се от сайтът Sunday и Habit. Ето. И да. Приятели, това е от мене. За сигурност, след малко ще си залепя плакатът. Книгоразделителите пък ще... Когато чета до някъде и вече не мисля, че ще си отделя. Еми да, приятели, хора, това е от мене. Вие може да се абонирате за каналът ми, защото сме 4 абонати и да си видим повече. Чао от мен!